Здравейте! Случва ли ви се често, когато четете или гледате видео или слушате подкаст, да се хванете, че не присъствате, че мислите за това, че имате да разходите кучето, да купите гъби, да се обадите на Киро или да направите нещо друго? Аз съм Димитър Караманчев и през основател на MetaReading и през последните 13 години съм интервюирал над 4000 души и съм обучил над 2000 как да използват мозъка си по-продуктивно и по-приятно, повишавайки скоростта на четене, възприемане, памет, креативност. Скоро обаче самия аз се пренесох да живея в Банско и отказах книгите за 6 месеца. И тъй като никога през живота си не бях слушал подкаст, реших да експериментирам и започнах да слушам подкасти, докато карам колело, докато се катеря нагоре по върхове, пантия с ките и така нататък, докато тичам. И се оказа, че въпреки, че мога да използвам мозъка си много бързо, когато чета, когато слушам, отново ми се случваше това, мозъка ми да отлита и да си мисля за други неща и да не съм концентриран, въпреки, че преподавам толкова години техники за концентрация. И затова реших да си създам собствена техника, нарекох си я мета слушане, с която да усвоявам аудиокниги, подкасти и видеоинформация по приятен начин. Всъщност метачетенето не е просто да четем по-продуктивно и да използваме мозъка си по-ефективно, а как да правим по по-приятен начин тези неща и задачите от ежедневието и ученето, когато става въпрос за деца или за студенти или за учещи, не просто по-ефективно, но и по-приятно, защото концентрацията ни е много свързана с това да ни е приятно. В това видео искам да споделя как да пробвате метаслушането и може би и вие да откриете един нов, приятен и продуктивен начин за слушане на видеа, тъй като на нашия сайт има много видеа и много информация. Това ще ви е полезно за всички следващи видеа, подкасти и така нататък. Започвам с трите стъпки на метаслушането. Първото е да влезете в правилната личност, да формулирате ясна цел, да релаксирате с нещо любимо и след това да започнете процеса на метаслушане. Защо в правилната личност? Защото се оказва, че различните личности в нас използват различни части на нашия мозък. Това е напълно естествено, не става въпрос за някаква дисоциация на личността или нещо подобно. Всеки е различен с приятелите си, с любимия човек, с децата си, на работата си и така нататък. Оказва се обаче, че моя ментор и учител, доктор Лозанов, професор доктор Георги Лозанов, известен по цял свят, е доказал научно, че различните личности в нас използват различни части от нашия мозък. И буквално се променя кръвното налягане, метаболизма, ритъма на сърцето, много дълбоки вегетативни функции. Не просто езика на тялото, интонацията и така по-външните фактори, ами дълбоко ние се променяме като личности в различните ситуации. И той открива всъщност, че различните личности в нас са различно подходящи за различни дейности. И може би родителя във вас може и да не е най-добрия ученик да попива нова информация, може би спортиста във вас е той. И за това е много ключово да правим дейността с правилната личност. Най-просто казано, ако има умора, досада, обратното на релаксация не върви, буксува, е стресен, не ви е приятно, тъповия, така да се каже, значи не сте в правилната личност. И обратно много методики по света се опитват да имитират сугестопедията, тъй като тя е изследвана от ЮНЕСКО и е потвърдено, че е по-висш метод за обучение. И те се опитват да предизвикват тази, която, както ние я наричаме, концентративна релаксация или релаксивна концентрация. Това състояние, в което хем си спокоен и релаксирал, хем си супер концентриран и можеш часове да правиш нещо без да усетиш как минава времето. Те се опитват другите техники да го постигнат чрез техники, чрез различни техники за релаксация. Но се оказва, че не могат да постигнат далеч, дори близки ефекти. Защо? Ами защото се оказва, че релаксацията не е въпрос на техника, а е въпрос на правилната личност. Или както казва доктор Лозанов, както казва доктор Лозанов, релаксацията е визитната картичка на правилната личност, която да правиш дейността. Тя е по-скоро резултат, а не цел. И затова всъщност е ключово на Умотека ние създаваме вашата нова самоличност. Много често, когато човек си измисли някаква въображаема, това е много добре, защото това е един като нов файл, като бяло платно и на него вече може да го развива и да се окаже, че наистина, преструвайки се, постига много реални и конкретни резултати. Първата стъпка е да изберем
подходящата личност за това. Скьора в мен, примерно, е супер освободен, доста често използвам него. Танцора също, но всеки от вас съм сигурен има различни неща, които обича, защото когато говорим за това, което обичаме, дори само да говорим, може и да не го правим, ние всъщност се променяме като личности. След това е целта. Защо вие искате да изслушате дадената аудиокнига, дадения подкаст, даденото видео в YouTube? Да речем, че най-лесният начин да определите целта е да си представите, че вече сте го изгледали и за какво ползвате информацията. Какво променя във вас или във вашия живот това. Една хубава цел има формулировка бърза, лесна в едно изречение и ясен критерий кога сте я постигнали и резултат, който ще ви доведе. Много често с тинейджерите, като ги питам на интервюто каква е ти е приоритетната цел, да имам добри оценки. Ама това какво ще донесе? Ще имам хубава диплома. Ама това какво ще донесе? И така задавам много пъти въпроса, докато не стигнем ще влеза в хубав университет, ще имам хубава работа, ще изкарвам много кинти много често и казват, добре, това какво ще донесе? И много веднъж дете ми каза, какво? Ще карам хелиски, това ми е мечта от малък. Хелиски с ски, когато ни пуснат на хеликоптер и пуснем по недостъпна планина. И тогава питам, значи искаш да кандидатстваш за курс мета-четене, да караш хелиски? Да, кога започваме? Този ентусиазъм, това вдъхновение е критерий, че сте открили цел. Това е много ключово. Третата стъпка е да направите нещо, което обичате. Да пеете, да танцувате, да играете, да спортувате. Може да е малко, 2 минути, 3 минути да си порисувате. Да направите нещо, което обичате, за да влезете в най-добрата личност за дейността. Последната стъпка е да пуснете видеото или подкаста или аудиокнигата първите 3 минути търпеливо на скорост 3. Важно е да е на слушалки. Когато пуснете на слушалки един аудиокнига в Spotify и в Storytel, може да се пуска скорост до 3,5. Първоначално първите 3 минути е нормално да не разбирате нищо. Идеята е да останете спокойни, фокусирани и търпеливи, защото законът на Паркинсон показва, че мозъка ни се адаптира. Сигурен съм, че сте го виждали, че когато имате много кратък срок, мозъка ви намира начин да намери решение. Особено когато сте в правилната личност, имате ясната цел и сте в състояние на спокойствие. Понякога, ако не ги няма тези трите, този крайен срок води само до стрес. Но всъщност мозъка в общия случай намира начин да разреши проблем в кратък срок, когато това се налага. Знаете, един проект, ако имаме да го правим един месец, го правим за един месец, ако имаме да го направим за една седмица, откриваме как за една, ако имаме 2 дни, пак ще измислим начин. И тук в случая мозъка ви се адаптира в тези 3 минути на тази много бърза скорост, когато вие знаете защо го правите и сте релаксирали. След това, след тези 3 минути, просто намалявате скоростта на 2,5. Това пак е 250% по-висока скорост и вече ще ви се струва почти нормално. Сугистопедия, всъщност критерия ни дали сме разгърнали резервен капацитет на мозъка е резултатите да са поне 2,5 пъти по-високи от средните, от нормалните, поне 250%, да няма умора и да няма домашни работи. Ако имате покрити тези 3 критерия, домашни работи може да не си носите работа вкъщи. И покрити тези 3 критерия, може да твърдим, че сме разгърнали резервен капацитет на мозъка. Резервният капацитет се разгръща обикновено в кризисни ситуации, но се оказва, че човек може да ги разгръща и в ежедневието, за да свърши за един ден или за ден и половина работа, колкото за 5 дни и през другото време да е с семейството, да пътува, да се радва на живота, ако работата не го радва. Най-добре има и подходи, с които точно неща, които най-много не ви радвате, да откриете и как и те да ви радват. Тъй като разликата между удоволствие и наслада е, че насладата изисква умение. Всеки може да изпита удоволствие от комерциална музика, от бърза храна, но не всеки може да слуша класическа музика, не всеки има умението да се храни изкуство и така нататък. Много интересен ефект, който се получи при мен, вярвам, че някои от вас също ще го открият, ако експериментират, е, че след няколко месеца слушане на скорост 3 и после преместване на 2,5, като естествено стигам до края на 2,5 и най-ценните неща ги слушам и на скорост 2, още по-ценните и на скорост 1,5. Някои си ги слушам и нормално, но въпрос, че едно съдържание да го слушам нормално е нужно да е много, много, много ценно. Например, книга на нивото на тези, които пише Екхарт Толе и други любими автори.
много, 80% от информацията на скорост 2,5 извличам най-ценното и мога директно да започна да я прилагам. Много интересен ефект, който се получи при мен, е, че след няколко месеца слушане на 2,5, нали, почване на 3 и слушане на 2,5, изведнъж 3 ми стана нормалната скорост. И всъщност аз няколко месеца просто почвам на 3 и въобще не връщам да променям. Естествено, да намалявам. Естествено, някои книги, които са на английски или много зависи от този, който говори, аз примерно говоря по-бързо и може би на 3 няма да ви е лесно да ме слушате, може и да са по-предизвикателни. Разбира се, това, ако имате ясна цел и сте релаксирали и сте в правилната личност, съм сигурен, че ще ви развие мозъка и ще може не само по-продуктивно, но и по-приятно да постигате задачите си и така да сте пример за децата си, за човек, който е хем успешен, хем има свободно време, хем е щастлив. Показвам с поделяне на екрана как всъщност да променяте в YouTube скоростта и избирайки видео а, произволно, просто ще ви покажа как да смените скоростта. Това видео, уви, го няма. На музика не, че има смисъл, но ето Хюберман, любим автор, разказва как да само, че точно това видео, прощавайте, няма. То е шорт. Ето някои от видеята, които ние сме направили. Ето, например, видео, което преди малко създадохме за вас, за измерване на входящите резултати и него можем да пуснем на скорост 2,5 или 3 и да видите в YouTube ключово е, че ако не сложите приставка, максималната скорост е 2, но в Spotify и в Storytel можете до 3,5, като ключовото трябвате да се концентрирате, да се е, че когато не сте на слушалки, е окей видеото да бъде и на скорост 2. Смисъл, едно вместо 3 да ви е максималната скорост, може и да е 2 на слушалки. Аз лично препоръчвам почване на 3, но когато нямате слушалки, е окей да е 2, просто кликате зъбните колела и Playback Speed го слагате на скорост 2 и просто чувате първия път на висока скорост, поне 2-3 минути, за да може мозъка ви да се адаптира. Ето как звуча аз на скорост 2. По-бързо, по-ефективно, за да имате повече свободно време. Казвам се Димитър Караманчев и през последните 13 години съм интервюрал над 4200 души с 21 въпроса за около 30 минути, за да разберем коя е приоритетната им цел. И от тези хора съм обучил над 2000 души. На мен ми звучи напълно нормално, като нали, може мозъка ви да не е свикнал. Просто като послушате малко на скорост 2, след това се връщате на 1,75, например. Това е много интересен подход, тъй като повечето хора не четат книги, не обичат да четат и не обработват информация, защото подават прекалено малко информация на мозъка си. 200 думи в минута е средната скорост на над 99% от хората и за това те почват да мислят за други неща, че имат да разходят кучето, да купат гъби, да се обадят на Георги, а всъщност когато получаваш достатъчно информация, нямаш време да мислиш за други неща и си напълно в процеса и хем става по-продуктивно, хем е по-приятно, защото няма нужда от напълване и сила да запазим концентрацията си. Подготвили сме ви 5 много интересни видеа, много ключови, дори бих казал, отключителни, хем са изключителни, хем отключват и ще се радвам да пробвате да ги мете слушате и когато се видим на Омотека, да споделите какво сте си взели, кое ви е изкефило, кое не. Много, много мои приятели и наши курсисти казват, че благодарение на метаслушането са започнали да слушат аудиокниги, подкасти, че им е супер много ги кефи и им е супер ценно за личното развитие на тях, на децата им, на семействата им. Благодаря ви за времето, поздрави, желая, весел ден и до скорост!